Проба, проба. Едно, две, три. Проба, проба, проба. Срещу слънцето. Пак проба. И теб маската къде ти? Нямам. Как нямаш маска? 300 лева имаш? Цикаро. Имаме ми. Имам. Официално трябва да се разхождаме с маски. Нали знаете, носете си маските. Това е положението. Бургаска област. И така, време е за влог номер 2. Този влог ще говоря предимно за впечатленията ми, свързани с Unicycle Kingsong 14D. Това е супер малко, практично колелце. Много удобно, особено за градски условия. Въпреки компактните си размери, колелото е доста проходимо на всякакви терени. Въпрос номер 1. Как се справя по различни терени? Еми, колелото се справя страхотно. Между другото, до сега не съм имал изобщо никакви проблеми относно това през какъв терен минавам. Тоест, дали е пясък. Камъни. Ето сега, примерно от тук. По водораслите. Си минавам съвсем спокойно. Много е маневрено, много е удобно. Изпитвам наистина много голяма сигурност при бавните скорости и контрола над него. Въпрос номер 3. Максимална скорост. Максималната скорост на колелото е 30 км. 30 км обаче не е препоръчителна, не заради бързата скорост, а заради това, че това му е потенциал. След като достигнете 30 км в час, колелото няма сила да ви защити от евентуално падане, такова прекрачите тази скорост, е възможно да паднете, ако се наклоните напред. То няма да има сила да ви върне. Винаги е хубаво да карате на ограничител, който да е около 20 км, за да имате все пак възможност да ви спре. Въпрос номер 3. Колко издържа батерията му? Ами батерията издържа доста. Гледна точка на доста споменавам, защото доста е и относително понятие. Все пак не е безкрайно, но поред зависи от това как се кара. Откакто го карам, съм изминал около 300 км, като за тези 300 км средно изминавам около 30-35 км. Според зависи, както казвам, от скоростта, с която го карам. Ако давам повече ускорение, по-често карам с максимална скорост, тогава колелото естествено, че издържа някъде около 30 км, но ситуации, в които карам градско, бавно, просто се разхождам, издържа преспокойно 35 км. Тези километри ги правя за около 4 часа каране, понякога дори 6 часа с почивки. Зарежда се за 3 часа и половина, 3 часа и 45 минути, до сега като съм тествал. Въпрос номер 4. Какъв модел е Unicycle? Той е на марката Kingsong и моделът е 14D. 14-инчова гума, доста практична за градски условия, много пъргаво колело, ускоряващо страшно бързо, катерещо големи наклони. Сега отивам към място, на което ще покажа как изкачва наклон, за да видите самите вие как се справя, защото наистина е впечатляващо. В момента ще минавам по наклона, който определям за доста стръмен. Ето, съвсем спокойно се изкачвам по него. Въпрос номер 4 или 5 ли, не знам вече кой стана, дали може да минава през локви. Преспокойно може да преминете през локва, която си е на пътя или на тротоара, без никакво притеснение. Следващия въпрос е свързан с това дали се драска лесно пластмасите на самия Unicycle. Еми да, драскат се. Няма как да не се дръскат. Човек, който кара колелото, най-вероятно ще го изпуска, най-вероятно ще слиза от него и ще по някакъв начин ще го пусне на земята. И затова са измислили нещо като донапрени, ето тези тук, които да го предпазват. Те са и за краката, за да омекотяват досега на крака с колелото. Самите те предпазват от надраскване, но няма как. Няма как, особено ако залитнете и го пуснете с по-висока скорост, със сигурност и ще се надраска. Като купите ново, естествено, че не трябва да се притеснявате от това нещо и да знаете, че ще го надраскате доста бързо. Това в момента е оффроуд. Всъщност това си е напълно нормален пресечен терен, който искам да покажа, че Unicycle преминава без никакви проблеми и то доста лесно. Стабилно е,
от такъв терен не се затруднява изобщо. Начина, по който се управлява, е с навеждане напред ускорявате, с навеждане назад намалявате. Ако искате да завивате, натискате, да кажем, дясен крак, ляв повдигате и то се накланя надясно и завива надясно. Или обратно, натискате ляв крак, пускате десен и то се накланя наляво и завива наляво. Има възможност да завивате и чрез завъртане в таза, може и с коленете. Так, си прецените както ви е удобно. Впечатленията ми за уни-сайкъла са страхотни. Няма как да определя с думи чувство, което се изпитва, когато се минава по неравностите. Това нещо искам един ден да може да си обикаляме с Наталия. И заедно с уни-сайкъл би било просто велико. Вижте, тук котки има постоянно, защото това е магазин за риба, който продават прясна риба, която е ловена от рибарите сутрин. Ходят всяка сутрин на риболов и след това продават лова тук, в този бус. С това стълби не мога да мина, а стълбите са и много високи. Затова ето така. Взимате дръжката, цък и слизате. По принцип не е хубаво така да го блъскате, затова просто вдигате. Той е лек, тежи само 13 кг и е по-удобно, отколкото да носите шише минерална вода, 11 литрова. На тези въпроси, които ми задавате, успях да отговоря колкото е възможно най-кратко. Запланувал съм в един от следващите влогове да заснема как мои познати и приятели се качват за пръв път на колелото и как те се научават да пазят равновесие. Сега ще мина по крайни момчета, които също ще ме гледат доста странно. Предполагам, после ще се видят в влога и ще се зарадват. Да видим след това. Хората свиркат, викат, поздравяват ни, много ми се радват. Днеска с Петър Петров обиколихме в Поморие доста стабилно. Искахме да хванеме изгрева, като не си легнах тази вечер, за да мога все пак да стана зад изгрева. За мен е по-трудно ставането, отколкото да не си лягам. Предполагам, има и други такива. Ако има, моля споделете, защото се чувствам като някакъв много странен човек. От два дни почти не съм спал, но не изпитвам и такава необходимост. Няма умора. Като гледам как халатия и мърдам камерата, най-вероятно нищо няма да се вижда. Поне да покажа какво минавам в момента. Заобикарам дървета, стълбове, дупки евентуално, павета, камъни, шахти. Слизам по неравности. Ето. Оп. В момента сме при музея на Султа, където е защитена територия за птици. Продължаваме с разходката из Поморие, удължаваме я още повече, като ще се разходим още малко. Ето това е едно от любимите ми барчета от миналата година, което очаквам с нетърпение да отворят. И отиваме към плажа и към ивицата, която я наричат косата. Като тук е място, на което доста хора идват за да спортуват, защото пътя е много удобно за ходене, за бягане, закаране на каквото и да е устройство, което ме навява на мисълта, че искам да споделя нещо, свързано с този уни-сайкъл. И не само с този, като цяло с уни-сайкъла, защото много от познатите ми задават следния въпрос. Ти няма ли да се раздвижиш малко, какво само мързелуваш и се возиш? Искам да споделя, че всъщност откакто карам това колело, вече 300 км, аз не съм бил ден без мускулна треска. Дори да започне да ми минава мускулната треска, аз се отпускам и карам малко повече през деня. И след това отново съм с адски страшна мускулна треска. Не само на краката, а и на цялото тяло. На гръб, на ръце дори. Нямам идея от какво се случва това. Най-вероятно от баланса, който трябва да се пази. Засяга голяма част от мускулатурата на тялото. Ето Наталия, тя тренира доста усилено. Върти, не се спира. Вече съм гладен. Аз също съм много гладен. Гладен, жаден, всичко.